Да, така е, сам решаваш, сам носиш отговорността, но пък че отскоро имаме и AI агроном в сайта. Аз на вечерта имах рожден ден. Той стана и каза: съжалявам, но не мога да оставя клиента, трябва да отида. Смятам, че след всяка буря изгрява слънце. Здравейте, скъпи приятели! Започваме днешния епизод в подкаста на Rio Agro. В следващите минути наш гост е финансовия директор на компанията, госпожа Стела Милева. С нея ще говорим както за бизнеса, така и за организацията, мотивацията за работа и всички останали теми, които сме подготвили за вас. Здравей, добър ден! Здравей, Алекс! Добре дошла при нас! Добре заварили и първо да ви поздравя за мястото, което сте избрали, за сградата. Знам, че е нова сравнително, отскоро сте тук. Така е, от тази година сме тук и добре се получи, удобно е и искаме да продължим така напред да се развиваме и да показваме повече от нашата работа. Преди да ни разкажеш малко повече за това какво могат да видят хората тук, с какви специалисти могат да се срещнат и да разговарят, ми е интересно първо да ми разкажеш какъв беше пътя преди Rio Agro. Ако Rio Agro е така вододела в живота и в бизнеса, какво беше преди него? Преди него пътя беше доста интересен за мен, доста трънлив на моменти. Аз започнах сравнително рано да работя. На 19 години започнах да работя в семейната фирма на моите родители и там успях да науча доста за бизнеса, за колко отговорности носи той. Интересното е, че аз винаги съм си искала да се занимавам с психология. От дете това беше моята голяма мечта, това беше пътеводната ми карта, много исках, но така се случиха нещата, че кариерата ми се разви в финансите и в счетоводството. Като ученичка бях скарана с цифрите. Сега сме добри приятели вече. И така, стъпка по стъпка, от 2005 година насам, към днешна дата, след 20 години, мисля, че добре се получи. Мисля, че добре се справям. И държа една добра финансова дисциплина в нашата фирма. Аз съм контрольора. Така да го нарека. Значи си е съвсем естествен път на семейния бизнес. Точно така, да. Имало ли моменти, в които си се замислила дали да продължиш в семейния бизнес или да надградиш с нещо различно извън семейния бизнес, или това е увличащото, което е? То е заразно. Просто е заразно. Така се случи. Може би съм имала моменти, в които съм си задавала въпросите какво би било, ако бих се занимавала с нещо различно. Или с моята страст, която до ден днешен я имам, но като хоби. И ми помага изключително много в комуникацията с хората и като цяло във воденето на екипа. Наистина много добри ползи имам от това, че съм се интересувала чисто странично, не професионално. Трудно ли се работи с семейството? Или пък с партньора до теб? Или с баща, майката? Защото семейният бизнес е много особена сфера. Трябва да си много внимателен. Така е, така е. Както навсякъде. Има своите плюсове, има своите минуси. В семейния бизнес имаш гръб, имаш сила, тръгваш от едно по-високо стъпало. Когато си сам, да, така е, сам решаваш, сам носиш отговорността, но пък си сам. Изключително зависи от какъв човек си. Дали си индивидуалист, дали си играч в екип. В бизнеса, който в момента управляваме двамата, мога да кажа, че аз се чувствам добре. Аз обичам да имам гръб и мисля, че и той се чувства добре, защото никога не е поставян въпроса дали да не си. Напротив, ние се чувстваме добре заедно. Винаги обсъждаме нещата. Научихме се много силни диалози да водим. Било той в споровете. За мен споровете също са вид диалог. И това ни харесва. Харесва ни да сме постоянно заедно. Ни пречи. Значи има баланс и в отношенията в работата. Финансовата дисциплина я държиш ти. Ако той нещо тръгне да кривне по пътя, връщаш нещата в релси. Така е, така е. Ние сме си поразпределили доста добре ролите. Никой не се меси в ролята на другия и на никой не му е силна ролята на другия.
Просто той е двигателя, той е визионера, той е този, който вижда какво ще се случи напред, той е на терен, той работи с хората, с партньорите, пътува много. Аз съм човека зад кадър. Всичко, което е свършил менеджера, някой трябва да го въведе в ред и в дисциплина. Много години получавах критики или по-скоро си мислех, че това, че съм много критична, много организирана, много държаща всичко под контрол, е лошо качество. Може би го бях вложила лошо в неправилната посока. В работен процес това много ни помага. Наистина съм много критична, много съм дисциплинирана. Контрола, който прилагам във всяко едно естество, било той в ежедневието, мисля, че е добър показател за един успешен бизнес. Няма друг вариант, според мен. Поне нашето ежедневие е много натоварено. Това ще е следващия ми въпрос. Как минава един ваш ден? Защото организацията на един човек и организацията на един бизнес са различни и динамиката на моя ден и на твоя ден е различна, но винаги е интересно да надникнем в другата динамика. Така е. Нашите дни са разчетени до минута. Всеки един наш ден. Ние знаем във всяка една минута къде ще бъдем, какво ще правим. Всичко се движи в един голям график, който аз го управлявам. Просто не е неговата сила. Той си задава се срещи една върху друга, обещава на всички хора, че ще се срещне с тях. Аз съм човек, който организира тия неща. Процесът при нас е, че и децата са в нашия график, тъй като ние работим заедно, семейните и професионалните въпроси се сливат на моменти. Деня ни започва в 5 часа всяка сутрин. Намираме време, да. Уточнение. Това е много важно уточнение, защото много често хората казват: нямам време. Време има, аз имам една много любима фраза: между 2 дена има една нощ. И време винаги има, желание стига да има човек. Тъй като се стараем сутрин да отделяме време всеки за себе си, по някакъв вид спорт, упражнения, кафе, лична нужда за себе си, за да стартира денят ти. Оттам деца, графици, оперативки, работни срещи. Имаме дете, което спортува в областния град всеки божи ден. Я караме, прибираме. Сина ни и той вече е спортист и с него имаме така разни свързани графици с неговото ежедневие. И ако нямаме добра организация, просто за мен няма как да се случат нещата. Ти трябва желязна дисциплина, така като слушам графика и вкъщи и тук. Да, така е. Какво ви мотивира и теб и Свилен да сте толкова стегнати, толкова подредени, защото човек понякога иска да се отпусне, иска да помързелува, иска да не прави нищо? Мотивацията е това, че работата ни харесва, може би. Самото действие ни харесва, самия процес, самото личностно израстване ни харесва. За мен лично аз смятам, че всеки човек ще намери пътя, по който да изкарва по някакъв начин прехраната си, да изживее живота си, да постигне целите, за които е стигнал, чисто финансово. Но личностното развитие е това, което мотивира хората да вървят напред, всяка сутрин да станат, да се развиват, да генерират нови идеи, да искат като цяло с желание, с любов да се случва това нещо. Трябва да им харесва. Ако работата, която вършиш, не ти харесва, е стрес. Тотален стрес. Но ако я обичаш, е страст. Какво най-много ти харесва в работата тук в Рио Агро с всички тези хора, с които общувате ежедневно? Имало е моменти в живота си, които съм си мислила, че не съм родена за бизнес. Много пъти съм си го мислила. Че не е моето, че ми е много трудно, но всъщност напоследък разбирам, че много ми харесва това нещо. Харесва ми общуването с хората, харесва ми воденето на екип. Умея. С годините ми се наложи да работя с много хора, коренно различни хора. И това, което ми помогна и страстта ми към психологията и интуицията ми, много обичам да опознавам хората. Да ги анализирам. Всеки нов член, било то на нашата фирма, никога не идва при мен да съм предубедена към него. Винаги обичам да го опознавам и когато го опозная, обичам да използвам силните му страни.
Винаги толерирам, храня позитивните страни на хората, защото всеки човек има отрицателни страни. Няма човек, който да е прекрасен, да е най-добрия на света във всички негови части. Не е така. Но ако толерираме и храним само хубавите и позитивните черти на хората и просто негативните, които не ни харесват на нас или не се вписват в обстановката, в нашето виждане за живот, просто ги оставяме на заден план. Все едно не ги виждаме. И според мен така се случва много, много добра симбиоза между хората. Задавайки си задачите дори на нашите колеги, винаги поставям задачите на хората, които знам, че ще ги свършат с удоволствие, че им е силна страна, че се почувстват добре, удовлетворени. Когато поставиш задача на някой, който не е неговата част, не е примерно добър търговец или не е организиран, не е добър администратор и ти му поставяш такива задачи, става една каша, едно напрежение. Ти се ядосваш, че той не е свършил работа, той се ядосва, защо пък не е успял да я свърши, каква е причината, какво не му е достигнало. И мисля, че това е много, много правилно. Хората така процедират и виждат само хубавите неща и само хубавите черти. И използват хубавите черти на хората, както и ние двамата сме се разпределили в силните ни черти. Аз не мога да бъда добър мениджър, не мога да генерирам идеите, не мога да гледам напред. Не е моето, просто трябва да си много адаптивен. В нашия сектор много бързо се сменят нещата. Много бързо се променя обстановката. Ти знаеш, годините назад една седна не е имало. Винаги нещо липсва. Плод, вода, каквото и да било. Да. Нали, винаги нещо липсва. И трябва много бързо да успяваш да се адаптираш в обстановката. Аз силна страна ми е подредбата, реда, дисциплината, контрола, анализа, статистиката. Това са моите силни качества и насочвайки се там цялата енергия, се чувствам добре, защото правя това, което го имам за даденост. И добре сте разпределили баланса в управлението, не само в личния живот, което е важно. Да, баланса за мен лично не е статистическа част, то е адаптация. Аз съм зодия Везни. Обожавам баланса. За мен то е най-важната част от ежедневието ни и от живота ни. И постоянно се мъча да балансирам ситуациите, въобще целият процес. Той не е балансиран. Няма златна среда и формула за нея? Не, няма златна среда. Всеки се старае. Аз много се старая в златната среда. Никога не искам твърде много или твърде малко. Обичам златната среда. Обичам да не съм нито твърде натрапчива, нито твърде на заден план. За мен е много важна, но е много трудно достижима. Много е трудно да спечели златната среда. Повечето хора са или много бели, или много черни. И между доброто и злото, между слънцето и луната винаги е така. Най-хубава е златната среда, но е най-трудно достижимо. Трудна беше и годината. Ти спомена, че сектора не е никак лесен и година с година не си прилича. Тази година беше много тежка за производителите на плодове и зеленчуци. Измръзванията, които пролета нанесе страхотни щети на реколтата, за съжаление и сушата за поредна година. Как в тази среда успявате да адаптирате и нови неща в бизнеса, но и да мотивирате и клиентите да не се отказват? Защото за мен това е най-страшното, а пък от това страдаме и ние като потребители, не само всички по веригата в бизнеса. Така е, годината беше доста лоша. Нашите клиенти, хора с 20-30 годишен опит в земеделието, казват, че не са имали такава година. Наистина е така. Просто много поредни лоши години имаше в различни аспекти. Това, което мотивира хората е вечното правило в земеделието. Най-добрата година е следващата. Мисля, че не трябва да се отказват. Постоянно се опитваме да внедряваме нови иновативни неща, да ги мотивираме, да сме адаптивни. Това е, може би, най-правилната формула, да сме адаптивни. Те самите наши клиенти, фермерите, станаха доста адаптивни. Започнаха много бързо да се престрояват, било то в културите, било то в самата ситуация. Хубаво е, че има подпомагане, защото за мен това е, може би, една от тежкия труд в земеделието. Аз се сблъсках чрез Риоагро в земеделието. Нямах опит, никакъв. За мен беше доста шокиращо. Не знаех, не бях стъпвала на поле. Никога. И преди 8 години, като ми се наложи, бях много впечатлена. Казах, това е много трудно.
Изключително трудно е. Това може би наистина много промени моя мироглед в личен план. Да цениш храната. Защото много храна се изхвърля. Много така лежерно хората са големи потребители. А пък е толкова трудно да се произведе. Тези хора наистина има респект към всеки един фермер. Работещ фермер. Промени ли се начина, по който възприемате храната вкъщи, когато работите с земеделски производители, когато вие самите продавате разсад на тези, които искат да направят своите градини? Да, промени се. Промени се определено, защото преди ние бяхме също едно консуматорско общество. Влизаш в магазина, взимаш, не ми харесва, изхвърляш го. Достъпно е за всеки, продукт има много на пазара, но когато знаеш как е произведен всеки един продукт, за да се стигне до крайното изделие, колко труд, колко безсънни нощи, когато започне самата земеделска година, ще вали ли, няма ли да вали, ще има ли градушки, какви ще бъдат метеорологичните условия, стока под открито небе. И си даваш сметка, че трябва да ги цениш. Наистина трябва да се цени храната. И нашата мисия в Real Agro всички вече знаят, предполагам, че ни много апелираме да се произвежда, да имаме българско производство, добро българско производство, да се консумира българска храна, български плодове и зеленчуци. За да подкрепяме нашето, местното, защото това има много труд, имаме много добри производители и просто трябва малко повече сила, малко повече реклама и малко повече хората да повярват в нашето производство. Мислиш ли, че достатъчно български клиент цени българския земеделски производител? Казвам го с оглед и на примерите в чужбина. Обикновено, когато се правят фермерски събития в Франция и в Германия, това е нещо, което привлича изключителен интерес от хората от големите градове, които нямат достъп до такъв тип храна. За съжаление, го казвам, в България често пъти, като има някаква криза в земеделието и се заговори за подпомагане, винаги има една доза критици, които казват, да пак едни субсидии ще се дават там. Да. Смятам, че последните години има ръст. Смятам, че хората започнаха да ценят, започнаха да го търсят. Започнаха да следят биологичното производство. Има много така новите майки, ги наричам аз, които наистина отглеждат децата си със старание към храната, към отглеждането, към спазването на добра хранителна дисциплина, към отбягването на вредни храни. И тези катализатор, може би, бяха на едно ново общество, което търси биологичното, българското, произведено на българска земя, наистина да бъде чиста храна. Просто търсят чиста храна. Все повече и повече хора търсят чиста храна, според мен. Това показва, че се обръща тенденцията и има положителен знак. Според мен тренда върви в тази посока и има време. Всичко се случва много бавно. Винаги се случват бавно нещата и бавно се случват големите промени. Те няма как да станат от днес за утре. Все още има хора, които търсят най-евтиното на пазара, нямат достатъчно средства по една или друга причина или няма достатъчно информация. Но поколенията се променят, новите поколения са различни. Много различни дори от нашите, или от нашите родители, или от нашите баби и дядовци. По принцип казва, че секторът е по-консервативен от останалите сектори. Обаче наистина се забелязва, че второто, някъде и трето поколение определено променят посоката и променят динамиката на развитие на бизнеса. Така е, наистина е така. Преди 8 години, когато започнахме, бяха доста закостенели повечето фермери. Всеки казваше, аз знам какво да правя, сега ти не ми обяснявай, не ми вкарвай нови технологии, аз толкова години го работя това нещо. Но новото поколение е различно. Като цяло хората с новите поколения са различни. Те искат всичко да се случва сега и веднага, бързо. Нямат време да се случва бавно, нямат време те да го научат с опит, защото опита струва 20 години, ако сам тръгнеш да го учиш. Много е по-лесно да го вземеш от някъде на готово и да го внедриш в стопанството си. Младите искат бързо да се случват промените, бързо да има промени, бързо да се развиват, бързо да растат. И по тази причина второто, третото поколение имаме наистина колеги, които имат много добре развити, втори поколения и трети някъде. И различно е мисленето. Различно е и е хубаво. Трябва да се развива. Света се развива. Ти самата виждаш, че интернет пространството преди 20 години къде беше? Нямаше го.
Сега всичко е много по-бързо се променя информацията, много по-бързо достига до всеки един човек. И е нормално да се развиваме и ние с нея, с съвета като цяло. И вие в тази връзка се развивате много активно в социалните мрежи. Да. Имате профили в всички социални мрежи, които използват включително и най-младата аудитория. И е интересно как успяхте да съберете толкова много последователи, защото това си граничи с, както се казва, поп-стар на западен език. Така е. Всичко започна малко на майтап. Преди 8 години Свилен реши да направи страница, която в началото беше само с постове от текст. Абсолютно самоуки сме в цялото това нещо. Със сигурност, ако имаме време малко повече да се образоваме, може би по-бързо ще ни се случат нещата. Просто това е една малка част от нашето ежедневие, което отнема ужасно много време. На него вечерите му минават в обработка някаква, преглеждане, защото има много коментари, всеки иска да получи информация. Да започнахме с Facebook платформата. Там наистина ни се случват нещата най-добре, защото там най-много наблягаме. Най-стара е тази платформа. Имаме Instagram канал, имаме последното, което е TikTok канал. Аз бях инициатора, който исках да го направим. Той беше малко скептично настроен. Казва, там са младите хора, нашата аудитория е не толкова от млади хора. Нямам време за още една платформа, защото той наистина сам се грижи за всички тия неща. Не ползваме фирма, не ползваме рекламна агенция, сами всичко си правиме, сами се снимаме. На моменти се вижда доста естествено всичко. Но пък се изненадахме. Всъщност имаме много клиенти от тая платформа, до много хора достигнахме. Явно наистина има доста гледаемост. Имаме и YouTube канал, който в един момент бяхме тръгнали да развиваме, в последствие малко така не ни достигаше време. И сега с подкаста искаме отново да се включим в YouTube пространството, защото много наши нови клиенти, по-млади, казват, ние всичко сме изгледали и идваме да се видим с вас и да ни кажете как да започнем. И младите наистина не гледат телевизия. Дори мога да кажа, че не гледат и Фейсбук. Те са повече в Инстаграм. Инстаграм, TikTok са тези мрежи, които хващат по-младите. По-младите, да. И YouTube. Наистина са там, гледат, има добра гледаемост на подкастите. При нас единствената пречка е времето. Много трудно намираме време за всичко и за това и тая строга дисциплина от моя страна. За да успяваме. Сега сме се качили на бързата скорост и гледаме бързо да въртим оборотите, за да може да наваксваме, защото много бързо се променя всичко. От бизнес гледна точка това е страхотен съвет, който може да дадете, включително и на младите хора, които се притесняват дали първо да започнат собствен бизнес или ако имат собствен бизнес, дали да започнат да развиват съдържание в социалните мрежи, защото това е начин да се достигне по-бързо до по-голям кръг от хора. Аз смятам, че това е най-добрият начин. Просто този вид реклама дава огромен потенциал. Огромен потенциал. Ние сме го видяли, пробвали сме в моменти, в които нямаме време, нямаме настроение или просто не ни се получават видеята. Определено има спад в продажбите. Достигаш до много повече хора така. Другото, което е хубавото във видеосъдържанията, защото има разлика между видеосъдържания и просто текстови съдържания с снимки. Хората те опознават. Ти не можеш много да се прикриеш във видеята. Колкото и всичко да е сценарий, малко или много хората виждат теб, опознават те и получават някакво доверие. Знаят кой си, къде си позициониран. Няма да ги излъжеш, няма да им продадеш или да им изпратиш стока, която е некачествена. Ние изключително много държим на качеството на нашата стока. Това е, може би, на първо място, като приоритет. Да бъдем лоялни, коректни. Това е за нас изключително важно в бизнеса. За да оставиш нещо след себе си. Идеята е не просто да не задойдеш на работа. А то може да се постигне само с коректност и с лоялност. Към всеки един. И към клиенти, и към колеги, и към обществото, към самите нас един към друг дори.
Вие чрез публикациите в социалните мрежи отваряте вратата на вашия служебен дом, защото много често снимате продукти, снимате асортимент, снимате вашите слушатели, вашите агрономи, които застават с лицата си. По този начин се скъсява дистанцията, може би, между клиента и компанията. Как обаче мотивирате екипа да работи? Как намирате кадри? Как ги задържате? Защото това е голям въпрос в сектора. Може би това е нашия най-голям плюс, защото наистина имаме много добър екип. Просто събрахме се хора с еднаква мисия. Всички гледаме в една посока. Никога не сме получавали от генерираните наши идеи от среща, не, това няма да стане. Или ние не искаме да го направим. Никога. Може би изключително много вярват в нас и ние изключително много вярваме в тях. Заедно израстваме. Всички заедно, ние самите заедно с тях. От ден едно сме с повечето хора. Ние познаваме техните семейства, техните ежедневни грижи. Те познават нашите проблеми, сблъскат се всеки ден с тях. Доверието е това, което на първо място може би е движещата сила в екипа. След това е мотивацията. Свилен е добър мотиватор. Успява да ги мотивира. Аз съм балансьора, този, който успява да балансира процеса. Понякога е много напрегнато. Не мога да кажа, че винаги е прекрасно, спокойно, всички в една голяма хармония тук живеем и работим. Когато е повече работата, когато имаме казуси да решаваме сега и веднага, случват се и напрегнати моменти, но много добре сме се опознали. Един друг, всеки знае кога е добре да замълчи, другия нещо не му е окей, не е в добро настроение или има някакъв по-спешен казус, който трябва да реши. Просто доверието и това, че добре се познаваме. Скъсяването на дистанцията има своите плюсове и своите минуси, но на този етап ние обичаме да работим, да допускаме хората до себе си и да работим всички заедно и да гледаме в една посока. Заедно да се развиваме, защото те също израстват заедно с фирмата и, както казваш ти, те сами дори искат да се снимат и харесва им. Просто самите те харесват цялата концепция, която движим. И когато правиш едно нещо, пак казвам, с любов е страст, иначе е стрес. Хубаво е, че не знам дали е само въпрос на мотивация на екипа или на психология, на подход към екипа, но е хубаво, когато вибрират всички на една честота, защото в случая то се вижда и по начина на работа. Аз всъщност така опознах вашия екип, чрез гледайки видеята в Facebook, в TikTok и си давам ясно сметка, че дори да не съм земеделски производител, аз вече разпознавам тези хора, аз ги асоциирам с компанията, така, което е много хубаво. Да, ние имаме случаи, в които идват наши клиенти и казват: здравейте, ти си Грета, ти си Ганчо, ти си Свилен, ти си еди кой си, познавайки ги поименно всеки един от тях, което самата среща протича по друг начин. Хората вече те познават, имат една идея, повече доверие. И това, че ние сме много открити. Може би това е другия плюс или може би това се харесва на хората. Ние не обработваме видеа, ние показваме нещата такива каквито са. Както ти казваш, че си ги гледала доста наши неща. Имаме и доста хейт. И доста хора, които не им допада по един или друг начин това, което като съдържание правим или начина, по който работим. Никога не го трием, никога не се скриваме. Ако на някой не му харесва, може да го подмине, нямаме нищо против. Хейта е нещо, което не мотивира сигурно още повече, защото ние вярваме в каузата си, вярваме в силата, която имаме, вярваме във всичко, което правим и хейта не може да ни предизвика да спрем да правим нещо. Напротив, винаги има противоречиви мнения и дори някой път са много полезни. Понякога дори са градивни. Някой път сме виждали неща, които наистина можем да ги поправим. И дори сме им казвали: благодарим ви за това, което правите, нали, че ни карате да растем по този начин и да се развиваме по-добре, защото човек се учи, според мен, докато е жив. Това е умението да приемаш градивната критика и определено е хубаво всички да се научим да го правим. Критиката винаги трябва да е градивна и трябва обаче да знаеш как да я приемаш, защото не всяка критика е реална. Всеки те вижда с очите, с които иска да те види. Всеки те вижда по начина, по който той, от неговата гледна точка, от неговата визия, не всеки може да те харесва. Никой не го изисква. Няма как на всеки да си харесаш.
Въпросът е всеки човек да си е на мястото и да следва своята мисия и своята визия за живота. И съответно много важно да не потъпва никой по пътя си. Социалните мрежи често пъти създават, включително и бизнес маркетинга в социалните мрежи, обича да показва розовия, красивия свят, напудреното, лъскавото, витрината. Когато обаче се снимат такъв тип по-естествени видеа, дори в лошо време да се покажат фиданките, които са в момента в продажба и да бъде облечен агронома с шапка и шал, както реално изглеждат тези хора, целогодишно са на полето и на терен, всъщност една стъпка по-близо до хората, извън на розовия балон, извън напудрената част на нещата. Така е, защото много хора обработват видеята по някакъв начин. Вече толкова са модерни всички неща. Има филтри, може да изглеждаш коренно различно от това, което си в момента. Така. Ние сме по-естествени. Самия бранш е такъв. Нали? Ние не рекламираме козметика, за да се представим по някакъв прекрасен начин и хората да ни харесват и да ни купуват козметиката, примерно. Наистина, видеята са изключително спонтанни, все по-спонтанни стават. Вчера аз бях се затрупала тук с работа и с разни други административни дейности, при които се влиза бързо ела да снимаш, защото тук нещо на някому е дошло на акъла. И много бързо се случват, много спонтанно се случват. Вече никой не гледа как е облечен, как ще... Дори повечето случаи хората, когато изкоментират облеклото или визията на човека, който се снима, тогава забелязваме ние самите какво е наоколо и всъщност той с какво се е снимал. Защото повечето че искаме да покажем продукта. Наистина продукта е важен. Това, което ние искаме да покажем на хората, да достигне до по-голяма аудитория. Залагаме на качествени продукти. Залагаме на неща, които наистина работят. Не искаме от днеска за утре просто да направим някаква продажба. Нашите редовни клиенти, хората, които ни познават, хората, които са близко до нас, знаят, че не сме такива. Не продаваме на всяка цена. Ако нещо не ти трябва или не е сега момента, винаги казваме, не го купувай сега. Не е сега момента. В всяка една стока сме така. Много случаи сме имали такива. И смятаме, че е по-важно клиента да остане доволен, без значение дали е голям фермер, дали е обикновен клиент, който иска нещо дребно от нас. Искаме наистина всеки да остане. Да оставиш у всеки един човек нещо хубаво. Търсят ли ви хората за съвет? Да речем, човек, който е гледал клиповете в социалните мрежи, свързва се с вас и идва дори за градината да си купат нещо, не като голям производител, защото със сигурност има и хора, които са любители или искате първо да навлязат. Търсят ли вашите агрономи, които често виждаме в клиповете и за съвет? Да, много често. Затова ние разширяваме постоянно агрономите. В момента имаме 3 агрономи. Като главния агроном сме го отделили изцяло само с корпоративните клиенти да работи, защото там наистина нещата са много бързо развиващи, динамични, обемни, мащабни. Отговорността е много голяма. Тя води цялата документация, има страшно много административна дейност, която е непосилна за мен. В смисъл, те не могат да бъдат и фермери, и агрономи, и административни служители, и менеджери, и да търсят пазари, и нали, всичко това нещо просто не е съвместимо в един човек. А е трудно да наемаш екип, защото е много, много скъпо. По тая причина имаме агрономи, които работят с по-дребните клиенти. Вече отскоро имаме и AI агроном в сайта, който така те успешно внедряваме към този момент, наистина за по-елементарните въпроси. Неща, които могат да се намерят. Сайта ни е много налят с много информация, постоянно го надграждаме и всичко, което го има като информация там, питайки нашия AI агроном, той ще им конфигурира информацията от сайта и ще им я даде. Ако някъде не може да даде информация, дава телефони, имейли, адреси за контакт на нашите агрономи. На телефоните, които сме публикували, също отговарят агрономи, защото в повечето случаи, освен това да се закупи човек даден продукт, има нужда и да знае как да го използва. Същото важи и за техниката, даже с по-голяма сила там. Да. Могат ли да разчитат за вашите клиенти на допълнителна подкрепа? Не всеки е запознат с всички машини, те са сложни и със сигурност имат нужда от, освен въвеждащото експлоатационно обяснение за машината, нещо допълнително. Да, ние винаги отговаряме на нашите клиенти, на въпросите, без значение дали техниката е вече гаранционна или е с изтекла гаранция.
Всички, които работят с нас, го знаят. Телефоните ни работят винаги. Свилен е този, който така наистина му е много натоварено. Много му е натоварено, но никога не е върнал клиент, който има някакви въпроси, той да ни му отговори, да ни му помогне. Ходил е на места, пътва много често по тази причина, понеже когато става въпрос за техника, няма как по телефона да бъде обслужен клиента. Той трябва да отиде на място, да види какво се случва, какво е полето, става ли, не става ли, работеща ли ще е при него или няма да е работеща тази система. Защото ако не е работеща, няма смисъл да му продадеш нищо, което то няма да му свърши работа. Просто е безсмислено. Не е въпросът, пак казвам, ние не продаваме на всяка цена. Обаче тези запознанства ви правят една мрежа от приятели, партньори и клиенти в цялата страна. Така е. И за тези 8 години имате ли история, случка, която ще помните във връзка с продажба на даден трактор, друг тип машина или пък клиент, който ви е направил впечатление? Историите ни са много. Просто много ни е динамичен живота, много е динамично всичко. Това, което вътре в мен е оставило много така дълбока черта. Свилен също е голям перфекционист в работа, която работи. За него е много важно клиента да остане доволен. И така една случка никога няма да я забравя. Една машина бяхме дали под наем на един наш клиент в Самоков. И той се обади една вечер, беше може би 8 часа вечерта и казва, нещо стана, аварира, трябва някой да дойде да я погледне. Аз на вечерта имах рожден ден. Той стана и каза, съжалявам, но не мога да оставя клиента, трябва да отида и да отстраня повредата и ще се върна. И така направи. Пътува до Самоков 3-4-5 часа, нямам представа вече колко. Аз малко съм неориентирана в часовете и километрите. Поправката беше елементарна, нещо елементарно беше. Можеше и по телефона да му го обясни. Просто бяхме в самото начало и той каза, аз не мога да си позволя да обяснявам как да се поправи авария по телефона, за мен не е професионално. Беше наистина работа за 5 минути. Отремонтира и се върна, което, нали, към днешна дата не е било някакъв голям проблем тогава, напротив, но оставила е така в мен една следа и може би и в клиента тогава, че това са едни такива случки, които ти самия се чувстваш удовлетворен от себе си. Вече как са те възприели, пак казвам, всеки те възприема както сам по себе си прецени, но ти си доволен от това, че си свършил работата както трябва. Вярвате ли, че има бъдеще сектора на малини, ягоди, боровинки в страната? Казвам го, защото Самоков беше един типично край, свързан с картофопроизводството. В същото време обаче в последните години виждаме, че там има сериозен ръст на производителите на малини. Има покачване на интереса, а в същото време това пък е и трудна за гледане култура. Да, така е. Аз мисля, че има бъдеще. Като цяло земеделието има бъдеще. Ако мислим, че земеделието няма бъдеще, това означава, че не виждаме бъдеще и за напред като цяло. Това е главната единица в съществуването на човек. Всеки един човек се храни. Всеки един човек. Може да нямаш нови дрехи, може да нямаш нов телевизор. Но всяка вечер слагаш на масата нещо и това е много важно. За мен фермерите са изключително важна част от съществуването на човечеството. И бъдеще виждам. Тези продукти за мен са премиум продукти. Ти можеш да живееш с тях, но можеш и без тях. Затова те и поддържат така една по-добра, по-висока цена. Но пък са много полезни. И нашите климатични условия, затова внедряваме и нови сортове, защото климатичните условия постоянно се променят. И променяйки се, институтите произвеждат сортове, които са устойчиви на съответните климатични промени. Ние работим с нашия голям партньор от Полша. Много често имаме запитвания за различни сортове, които даден клиент иска да си го закупи. Няма проблем, но те казват, това нещо не е окей за вашите климатични условия. Ще ви го продадем. Те самите също са много лоялни и ние обичаме да се обграждаме с лоялни партньори и го казваме на клиентите. Нали, вземи това, което работи, което е работещо и ти ще имаш продукция. За нас е много важно те да имат добра реколта. Много е важно. Ако всички фермери
имат добра реколта, тогава някакси една идея, всичко ще се получи добре. И вече и цената, и подпомагането, което има, нали, те трябва да остава и за тях, защото трудът целия е в тях. А по веригата, наистина по хранителната верига, така доста се замазват нещата някакси. Всеки има разходи, нормално, аз го разбирам. Нормално е даден продукт от нивата да излиза на една цена, но до крайния потребител да достига до друга цена. Но пак ще кажа, консуматорското общество иска да отиде до съседното магазинче и да си го купи. Не иска да отиде до нивата и да си го набере, например, на по-ниска цена. Така че е нормално да всичко скача и цените на храните скачат. Няма как. Но по-скоро усещам, че си оптимист за сектора, защото започнахме с това, че годината беше много тежка и наистина сектор плодове и зеленчуци претърпя немалки загуби. И големите притеснения са по-малките производители да не напуснат сектора, защото оттеглят ли се от сектора, не се връщат повече. Okay. Статистиката показва, че сменят или сектора генерално, или за съжаление държавата, а пък е важно да ги задържим тези хора. Така, аз може би не съм най-добрия пример, защото аз съм може би един от най-големите оптимисти в държавата. Аз винаги мисля позитивно. Смятам, че след всяка буря изгрява слънце. Не може да е все бурно и все лошо. Слънцето винаги изгрява накрая. И надеждата е тази, която трябва да крепи хората. Стараем се да, ако имаме такива допирни точки до хора, които наистина са на ръба да се откажат, да ги мотивираме. Да не го правят. Само с борба можем да направим държавата по-добро място за живеене. За нашите деца, аз не искам моите деца да излизат извън страната. Ако искат, няма да ги спра, защото сме родители, които даваме голяма свобода за личностно решение, но ако ме попитат за съвет, това е тяхното място. А искаш ли да останат в семейния бизнес, както ти остана? Искам те да вземат решението за себе си. Не ги насочвате за сега? Не. Обясняваме им, говорим, но смятаме, че искаме да се чувстват добре, да се развиват кой както намери за добре. Винаги са добре дошли. И за нас ще е хубаво, ще бъде приятно. Нали? Може би е добре да има на кой така да се опреш, повече гърбове се подпират по-добре. Може би са още много младите. Първа започват тяхното развитие и да търсят техния път. Но искам те да го изберат. За мен е важно да бъдат щастливи. Продължавате да мотивирате децата да спортуват и да подкрепяте местни спортни клубове. Искам няколко думи да кажете за това, защото е много важно. Наистина е много важно. Като родители на спортист, за мен, може би, ако държавата трябва да се намеси някъде, за да отгледа едно добро поколение, по-добро от това, което виждаме постоянно по медиите, защото ние не виждаме само това, че медиите показват само някакси така една идея по абстрактните ситуации. Има и много добри деца. Но ако децата бъдат повече стимулирани да бъдат в залите и да бъдат в спорт, спорт е единственото място, където може да се научи на дисциплина в ранна детска възраст. Все повече родителите сме по-меки, по-угаждащи, по-разглезващи. Такова поколение може би сме пораснали ние, така го разбираме родителството. И не можем тази дисциплина да я поставим вкъщи. Много е трудно. А в залите се поставя една дисциплина и една мотивация, където после в живота е много полезна. Въобще не говоря дали ще станеш спортист, олимпийски шампион или стигнеш до световни купи. Не е това стимула. Чудесно е за всеки един, който успее да стигне до там. Чудесно е. Но самото израстване в пубертета, в тези години, които са най-така силно развиващите се за характера, да са в залите тия деца, е много полезно за поколението. Просто е много полезно и наистина мога да апелирам който може и който иска. И децата трябва да бъдат мотивирани, просто да бъдат в някакъв спорт, без значение какъв е. Много е полезно. Наистина е много полезно за изграждането на характер на всяка един човек като личност. Може би да се справим с тази агресия между децата, която е тема, за съжаление, лошата новина е новина и тя влиза в
потока на информация, ако се засили повече спортната дисциплина и децата бъдат вкарани в залите, ще се намали и агресията. Абсолютно. Това е така, защото те там ще изразходват енергията, която имат. И няма да... Като цяло те нямат... Децата, които спортуват, те нямат време. Те са много ангажирани деца. Нали, аз съдя по нашето дете. Тя от училище е в залата до късни доби. Но тя няма кога да разви тази агресия, тя няма кога да разви, да се занимава с... Въобще да се докосне до тия неща, които не са окей за нейната възраст. И мисля, че това е, пак казвам, добър стимул за родителите. Да по някакъв начин при нас се случи някакси много естествено. Беше нейно желание. Може би за това го говоря с лекота. Ако трябва така по-насила да стане, може би е доста по-трудно. Нали? Може би насила не става. Нейно желание и ние подкрепяме. Само това. И един преход може да направим от майката към бизнеса. Всъщност, пак се връщам на темата за баланса, ама как се балансира между много деца в къщи, много работа в офиса и в същото време все пак и някакъв буфер за себе си? Добра организация. Много, много добре балансираме и си даваме време за работа, достатъчно. Достатъчно време за децата. Може би от моя гледна точка там има какво да се надгражда. Наистина смятам, че може би трябва повече време. Просто не достига. Но много е важно, че отделям време за нас двамата. Защото това е ключа към спокойствието, към баланса, към хармонията. Когато успеем да балансираме всичко и да отделим време абсолютно на всяка една част, било то и малко време, така хармонията се получава много добре и успяваме да балансираме нещата. Добре се случват. Един съвет ще помоля от личния вече към професионалния план, ако човек предприемач, било то мъж или жена, се чуди дали да започне сектор в бизнес, в сектор земеделие, кои са причините той да го направи? Първата причина да се занимаваш с земеделие или първия подтик според мен е, че това трябва да ти харесва. Трябва да обичаш земята, да обичаш природата, да обичаш да създаваш. Защото наистина в земеделието създаваш от едно семенце краен продукт. И това е много хубаво. Трябва да ти харесва. Аз апелирам всеки човек да се занимава с това, което му идва отвътре и което му харесва. Дали е в сектор земеделие, дали е нещо негово, частно или дори да работи, просто професията да му харесва. Защото за мен човек прекарва изключително голям процент от ежедневието си в работния процес. И хората ще бъдат много по-щастливи, ако това им харесва, това ги мотивира, ще се развиват повече, ще се надграждат като личности и в професионален план, и като хора. И земеделието е наистина така много, много силна страна, много силна част. Пак казвам, за мен създаваш. Къде искате да видите и бизнеса, и Рио Агро като бранд, и екипа като екип след 5 или след 10 години? При мен е по-труден отговора, защото аз съм човека, който постоянно се движи в предходната година или в предходния месец. Свилен е този, който има визията. Той със сигурност знае къде ще бъдем. Той знае къде ще бъдем. След 3 години, след 5 години. Естествено, нещата са много бързо се променят. През последните 5 години преминахме през какво ли не. COVID, войни, суши, всичко, толкова беше динамично всичко. Но той винаги си поставя доста високи цели и стратегии. И той е човека, където наистина има така ясна визия за нещата. Аз знам, че ще стигнем там, където сме си поставили целите и знам, че ще успеем, защото сме трудолюбиви, борбени, не се предаваме, адаптивни сме и където ни заведе съдбата. В навечерието сме на един от най-хубавите празници, семейни, Коледа, Нова година. Какво ще пожелаете на вашия екип, на вашето семейство, на вашите колеги, приятели и партньори? Пожелавам си на мен на първо място мир. Мир в себе си, мир в семейството си. Пожелавам мир в света. Защото ако човек има мир в обществото, в семействата си,
ще има една добра хармония, един добър баланс и ще бъдат щастливи хората. Пожелавам се наистина след всичките тия тежки години напоследък. Просто мир. Мирна и здрава да е новата година. Мирна и здрава да е новата година. Просперитетна за всеки. И нека всеки постигне своите мечти. Много благодаря за този разговор. И аз ти благодаря, Алекс.